ти парашици. Бац, спокойните пчелички. С тези белите питки, какви да са? Ей го така вече кълбото. Или отпреде. Са се опразнили. Имат място назаде. Спита малко никога. Ама си пчеличка, е. Така са отдолу не мога да видиш, да. Ето ще зваря последно. Да. Внимай само да няма майки и нещо. Стана била. Има ли пчела от другата страна, или? Ти мет ли там или? Мет е. Мет. Следващото има пчела, човек. Тут даже у нас рамка където е вънка му е много смеда. Ама ще я слоем да синя. Да. Нали за напролет ще трябва. Да мръзне тук. Що му няма? Ще я събера ли? Да. Тя само се смее.